Например, имаме проблем с водата. Абсолютно ясно е. Десетки населени места са на режим. Засегнатите са сигурно стотици хиляди. Вече видяхме и в новините, че има буквално водни бунтове по места и навсякъде хората казват едно. Искаме си водата, искаме и нова инфраструктура, която да ни гарантира водата. На този фон от анализ на Института за пазарна икономика разбрахме, че за последните 15 години България всъщност е на опашката по инвестиции в ВИК. Инфраструктура. И ако всички тези примери, които ние даваме, доказват, че инвестиции са необходими, защото инфраструктурата ни е устаряла, то какво е обяснението за това, че сме на опашката по инвестиции? Отговора търсим заедно с Лъчезар Богданов, който е главен икономист в Института за пазарна икономика. Добро утро! Добро утро! Къде сме всъщност? Ами, ако гледаме на човек от населението, най-малко сме инвестирали последните 15 години, но защо това е важно? Защото хората, като си представят вода, от другата страна някой им каза, ми то няма облаци, няма дъжд, глобално затопляне. Като че ли ние сме някакви, как да кажем, същества на природата и чакаме да капне капка дъжд. От хиляди години човешката цивилизация гради водопроводи, гради съдове за съхранение на вода, гради язовири, променя курсове на поточета, реки, прави чешми. С други думи, това, което нас трябва да ни вълнува и ние трябва да разглеждаме, водата за нас, хората в цивилизованото общество, е икономическо благо. Тя е ценна, когато стигне до чешмата в нашия дом, в нашия хотел или където сме ние. А не просто водата в природата абстрактно. Знаете ли колко малък процент е водата, която е доставена до бита, спрямо общото количество вода, което в България се използва за индустрията, за напояване, в енергетиката? Колко е като процент? Под 1%. С други думи, като кажете няма вода, суша е, замислете се. Големия въпрос е как тази вода от природата да стигне до чешмата. И тук вече това не е природа, това не е от Бога нещо дадено, това е съзнателна, икономическа, човешка дейност. Тя тук се подчинява на рационални закони, инвестиции, поддръжка, взимане на решение, откъде да мине тръба, да не мине ли, дали да се направи язовир, какъв да е язовира, как да се свърже, дали да се ползват помпи, какви помпи да се ползват, като се счупи тръба, какво да се прави, откъде да мине, какъв материал да се ползва, как да се поддържа, как да сложим водомери, как да мерим, как да се борим с кражбите, какво правим, ако някой отклонява вода. И всичките тези неща, това е управление на една човешка дейност, която се подчинява на икономически закони. И затова инвестициите са толкова важни, ние изоставаме. Ние сме горе-долу колкото Естония, която е 1 милион население. Много по-малко. Малко повече от Словения. И двете страни са около 3-4 пъти по-малки от България по територия. По-малко от Литва и Латвия инвестираме. А спрямо сравними къде сме? Спрямо... Три пъти по-малко Гърция. От Чехия, Словакия, Чехия и Гърция. Три пъти по-малко от тези четири страни. От Румъния много пъти по-малко. Изобщо не говорим за западноевропейските страни, където инвестициите са много по-наситени. С други думи, за да има вода в чешмата, където ни трябва, трябва инвестиции, трябва добро управление, трябва предотвратяване на загубите. Впрочем, 60% от... За да се ориентират точно 60% от водата се губи. 60% е загуба. Това е средно за страната. Добре, което означава, че на места се губи може би 90%. И когато там хората кажат да се помолим за дъжд, това е, извинявайте, ама е цинизъм. Значи не се молим за дъжд, трябва да се молим някой да смени тръбите или да спре да краде и да отклонява вода за някакви други цели. Има ли обяснение тогава при тези загуби, при това състояние на инфраструктурата, при тези цени включително, въпреки че инвестициите със сигурност означават... Обясненията за мен са наистина институционални. Управлението, като изключим, разбира се, София, се разчита на управление от държавата или от общините. Знаем много често какво се случва с публичната собственост. Там по-скоро много често се назначават по други критерии менеджери. Те не преследват задължително цели дългосрочни за подобряване на качеството, инвестиции, по-добри резултати. Гони се много често този абстрактен популизъм, социално поносима цена. Нали, нека да забравим за това нещо. Водата трябва да бъде доставена и трябва да е качествена и годна за пиене. Има ли това трябва да се направи по най-добрия начин. Ако има бедни хора, ако има хора, които са в нужда, нека с механизмите на социалното подпомагане
тези хора бъдат подпомогнати, за да могат да си платят, но да имат качествена и достъпна вода без режим. Това е едно от обясненията, е страха, че ще се вдигнат цените и никой не иска да поеме отговорност за това, така ли? Това е едно и, разбира се, дългосрочен хоризонт. Много от инвестициите, те няма да дадат резултат следващите 3 месеца. Много от инвестициите ще означават първо по-дълъг период за инвестиране, второ резултат, който ще бъде след 5, 10, 15, 20 години, което е различно от късия хоризонт на част от хората, които управляват сектора в момента. Понеже чувам експерти, които И разбира се, другото нещо, което за мен е много порочно и стана много порочно в последните, може би, 20-ти години, сакън да не вземем да инвестираме наши средства и после да ги изплащаме с приходи от дейността, най-добре да чакаме европейски грант. Някои общини, някои градове чакат 20 години Европата да им даде безплатно пари, точно както някои хора чакат Европата или държавата да им смени дограмата на апартаментите и плащат тройни сметки за ток или за друго гориво за отопление, защото чакат безплатното да дойде и си го плащат десетократно. Това е порочна някакси идея. Тя дойде малко преди или около влизането на България в Европейски съюз, когато редица политици казаха: дайте сега, тук няма да давате вие пари, ние няма да, като общество да даваме, вашия град няма да дава, няма да ви се дигне една стотинка данъка местния или някаква такса, защото ще дойдат европейските пари. Някъде дойдоха, на ново места не дойдоха и ето резултат. Между другото, тази голяма инвестиционна програма, която сега по общини бяха обещани едни пари след кандидатстване по проекти, знаете ли дали има такива? Има. Има, ама достатъчно ли са? Точно, и точно е там, въпроса, където най-много боли ли са, или там чакат европейски пари, или пък знам ли по места кметовете може просто да не искат да се скарат с тия, дето знаят, че се връзват незаконно и си поливат. Всичко това е абсолютно възможно. И то е защото отказваме публично и ясно да кажем, водата е икономическо благо. Тя е стока, услуга, както искате го възприемете. Тя трябва да се създаде подчинено на здравите закони на икономиката и, разбира се, на физиката, за да стигне до вашата чешма във вид годен за употреба. Това изисква инвестиции, изисква менеджмент, изисква контрол, изисква стимули и, разбира се, изисква вие първо да си я платите, когато, а не да я откраднете, и второ изисква, ако я откраднете, да бъдете наказани и така нататък. А много кметове, може би това не им е важно. Освен това, то разбира се, че трябва проектиране напред. Ако сега кажете на някой, направи утре, почни да строиш, то няма проект. Затова направихме с колегите тази справка в Евростат 15 години назад. То не е нещо, което може да стане за един месец. На базата на Евростат са вашите данни. Разбира се, това са сравними данни. Пак ви казвам, ние сме малко под 2 милиарда евро за 15 години, което изглежда не е малко и някой политик сигурно ще се похвали. Дадахме близо 2 милиарда евро за ВИК. В Словакия, в Чехия са по 5,5-6 милиарда евро за същия период. А не е като преди това те да не са имали чешми, води и водопроводи. Нали така? Всеки от вас е посещавал тези централноевропейски страни, включително Гърция, която е доста по-сушава от България, впрочем, да кажем. Да, не обвиняват природата там. В крайна сметка, понеже много експерти казаха, трябва да се укрупни отговорността. Сега има един куп министерства, агенции и така нататък, структури, които уж отговарят за водата, а пък всъщност виждаме на практика какво е управлението. Такова административно решение би ли било решение, за да не се губи отговорността, така както се губи 60% от водата? Аз бих добавил още нещо. Едното укрупняване, но второ и оттегляне на държавата и политиците от този сектор. Концесии, частни инвеститори с ясни параметри на тези концесии, ясен хоризонт, дългосрочен, в който е ясно каква ще е целта, каква ще е инвестиционната програма. Оттам, след като е ясно каква ще е инвестиционната програма, откъде ще се намери финансиране и след това, разбира се, какви ще са цените, какво ще се прави за, както всички обичат да казват, за социалната поносимост. Да. Всичко това е възможно. След това, разбира се, контрол. След това контрол по начин, по който частният инвеститор, ако не изпълни тези условия, да загуби концесията, т.е. за него има риск, ако не спазва нещата, да реално да понесе щета. Защото сега каква щета понасят хората, които управляват тези дружества? Никаква. Най-много да викат пред прозореца на кмета 2-3 дена хората и нищо не става. Така че трябва да вкараме икономическия разум в това управление, стимули и отговорност, когато не се справиш, да по някакъв начин да носиш загуби. Това е решението и, разбира се, трябват инвестиции. Най-добре е, както се вижда в
цялата икономика и ако щете хилядолетна история, това се случва, когато го правят хора, които разбират от занаята и имат мотивацията и стимула да го правят добре. Бизнес подход, разбира се. Лъчезар Богданов и неговия анализ. Реклама.